Коя е партия Величие, която изненадващо влиза в парламента? Тя печели над нужните 4% от гласовете при 100% паралелно преброяване на Alpha Research и Market Links. Това не са окончателните резултати. Партия Величие е създадена на 25 март 2023 година. Нейн съосновател е създателят на туристически атракцион Исторически парк в община Ветрино и Ивелин Михайлов. Партията заема популистки, евроскептични и проруски позиции. Преди 5 години разследване на Капитал показа, че строителството на Исторически парк е било финансирано чрез финансова пирамида. По-късно хората, ангажирани с него, започнаха да изкупуват имоти в близкото село Неофит Рилски и да строят различни съоръжения. През май стана ясно, че МВР извършва най-малко 2 проверки, свързани с селото. Другият основател на партията е бившият служител на НСО, подполковник Николай Марков. Трето разпознаваемо лице от партията е Виктория Василева, която беше депутат от Има такъв народ през 2022 година. Василева напусна парламента, когато ИТН се оттегли от коалицията, съставена от ПП, ДБ, БСП и ИТН. Предварителните резултати са, че ГЕРБ печели изборите за Народно събрание и Европейски парламент. На второ място е ДПС, а третото място в България остава неясно, като за него с малка разлика спорят ППДБ и Възраждане. На пето и шесто място са БСП и Има такъв народ.